Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Мими, лидер на хвалението на Християнска църква Пътят, истината и живота, домакини на конференция Влез в призива си, промени и достигни съдбата си. Искам да ви поканя на нашата младежка конференция, която ще се проведе в залата на Евангелска 50-на църква, град Асеновград, улица Генерал Колев, номер 4, жилищен квартал Зъбчето. Начало на конференцията 4 август от 18:30 часа. На този ден ще послужи хвалението на ново поколение град Луковиц с пастор Хайредин Янчев. На 5 август отново започваме от 18:30 часа с хвалението на Евангелска църква на вяра, ново поколение град Пловдив, Столюпиново с пастор Иван Тодоров. И на 6 август ще имаме две служби. Първата ще бъде сутрешна, която започва от 10 часа с хвалението на Християнска църква Пътят, истината и живота с пастор Ангел Василев, домакини на конференцията. И вечерната ни служба ще започне отново от 18:30 часа с хваление Царски звук, град Мъглиж с пастор Ангел Ангелов. Стоим с очакване и вярваме, че наистина ще имаме едно невероятно време на хваление и поклонение заедно, което наистина ще променя, ще освобождава и ще докосва всяко едно отворено сърце. Очакваме ви! Елате да бъдем заедно!